Премиум начин на живот. Неповторими панорамни гледки. Сграда със смесено предназначение. Добре дошли в M Tower. Лукс означава нещо различно за всеки един от нас. Тук лукс означава първият жилищен етаж да започва 31 метра над земята. Означава изцяло стъклена фасада, над 3 метра височина на таваните и топла връзка с метро. Тук лукс означава да направиш нещо, което никой не е направил преди. Тук е M Tower.